направя едно клипче. Нямам настроение, ама просто е така. Вечера да има да го гледам през YouTube. Какво съм правил. Так му се връщам днеска, пак е шериф отпред. Прибирам се към Варна от Шумен. Нямам да видя. Записвам. И... спирах преди малко да си капа капки, че ме болят от... много ме болят вълко. Като именно се взирам. Ушите ми са много шумят силно и не чувам добре. Всички звуци са изкривени постоянно. Вляза в някой магазин, тък му се бях оправил миналото преди около месец. Това обаче, откакто паднаха температурите и се влушиха, имам възпаление на вътрешното ухо. Пия нотропил и гинкоприм, плюс, там забравих, и Витпро или нещо такова беше. Това е за увреждания, когато имаш увреждания на главата. Аз имам инсулт прекаран. Сега наскоро пък ме вкараха в болницата за тромб. Имах тромб, намериха плюс лицето. Обаче го изчистиха с лекарства. И докато изпиех лекарствата и загубих слуха си на 100% за около 24 часа. После постепенно после да се възвръща. Много смотано. Ако някой гледа клипа и може да ми помогне, в смисъл, за да ми даде съвет какви лекарства да ползвам, някои по-силни за шума в ушите, искам да спре. По едно време беше спряло и за възпаление на вътрешното ухо някакви антибиотици да ми напише нещо. Аз ще питам и лекари, ще говоря на лекар. Личната, ама лекарите, които са ми дали, не ми помагат. Доста уж не бях в болница, сега трябва да влизам в болница, иска да ме вкарва февруари месец, да дишам на кислород и в барокамера. А те ми шумиш от ушите. Аз като бях при него, като дишах кислород и такова, пак се ми продължиха. Нямаше кой знае какъв ефект. Ще ида, ще давам, ще се мина на частно. Не знам, ще отида на частно леко. Да с барокамера, ама дано да се оправя, аз нямам избор. Ама мен ме съмнява, че лекарства по-добре ще ми подействат. Аз по принцип такива билкови не ми действат, преди като съм на стенех. Винаги с антибиотици ми е минало. Сега с тези мисля, че антибиотик ще пробвам. То са нотропил по принцип е мощен. Силен е, щом като го пие не става лошо. Тежък съм. Голям, тежък е 1200. Нотропил пия. Гледам, че други хора, които имат проблем с хапаки, го изписват или с главата. Така, имам 2 инфаркта, белодробна емболия, имам и 1 инсулт. Всъщност инфарктите станаха 3. Третото си болеше като ми инфаркт, за разликата той, че не ме вкараха да ми го изчистят с машинката, ами ме нахагаха с хапчета и ме отблушиха. И още тук сега цялата ми страна е изтръпнала направо. Откакто ме вкараха в последния път в болницата, не е добре работата. Но да успее да изкараме тази година. И той тъпото евросмотаното. Направо на времето имаше една игра Монополи. Същите цветове пари, като детски са. Преди носихме и по такива пачки пари, сега е такива. Право, аз като знам, вкъщи, като съм имал за колата, си бях измал 6000 лева по 100 лева. И пак беше такава пачката. Сега 3000 евро и като вземеш, ако ги вземеш по 200, нищо работа. Нищо работа. По 200 евро ако ги вземеш, нищо работа. Някакви хубави пътни помощи от тук, дежурни чакат. Право много ми пищат ушите и ще го спирам този клип, като се прибера в базата, ще го пусна.
Та право водата ми от казанчето ми сварва такова да изчисти. Като мине някой прицеп пред мене и заминаваме водата от всякъде. И така, 5 минути. Айде, гасе го.